Здравейте, пичо, аз съм Рестон Брейки, както виждате днес играем Майнкрафт и решихме да построим малко, но за това ще потърсим някакво място, за да построим. Абе, Майнкрафт... окей. Май, добре. И добре е тук. Само да се махнат тия работи. What the fuck? Какво става? Майнкрафт малко се... Да. Няма да ги чупа тя. Така. Тук нищо. Имаше нов апдейт и реших да го оправя. Окей, няма много. Но това е много май. Това го нямаше или пък не знам. Мисля, че го имаше. Така да не се бавим. Сега стои черно е. На мен писнато е. Нищо друго като това. И така. Така. Да. Тук е. Да. Така ще направим. Ще качим това видео, за да видите. Гангстербеги искаше болница. Мисля, че тъй ще е малка болница, няма да е толкова голяма, защото няма време за голяма и доста време трябва да ми отнеме за това. Така. Няма да е кой знае колко голяма, ама... Окей, както да е. Мисля, че играта не е чак толкова добра. Не, искам да кажа, че е добра. Да кажем, че хубаво стрим така, по-хубаво. Просто е бомба играта. Обичам тази игра. Това ми е най-любимата игра. Така. Тук. Да кажем, че нищо няма, никакви цветя, да, точно тъй. В реалния живот. Да сложиш някакъв камък върху цвете и да стои камъка върху цвете. Гледайте. Реалната работа е... Така, ако може да направим... То пък малко няма как да стане, обаче трябва да е голямо. Той ще е за сега ще е къща, но на другия епизод може да направим и... той... болница. Като, например, той ще е тук. Така. Вижте, аз не чувам, аз и тя. Чува се едно, че чувам. Супер. Така. Тук така.
Аз много дълго съм граб. Така. И да. Тук те ще правим. Мога и кино да ви направя, ако искате. Кино. Оп. От Clash Royale. Ще видим и Clash Royale ще снимаме. Вау. Не знам, днеска нещо става и... Да кажем, че играта не бъгва изобщо. Да. Така... Holy fuck. Отдавна не строя. И давам то от играта, не от мене. Гледайте. Аз летя. То се чува си едно, че ходя. Супер игра. Много ми хареса тази игра. Така. What the fuck? Цялото няма да е готово сега, но... Първата стена е готова. Мисля и с малката, ако я направя. Така. Та ще направя, да. Ще се мъча скоро да направя и стрим в YouTube. Вече да започвам, защото започнах, както виждам, 41 абоната имам. И трябва някакъв стрим да направя, който ще е дълъг и доста. Ще го направим. Само, че малко време ми трябва за стрим. Още малко тук трябва да се правим ни проблеми. И тогава ще правим. Аз мога дори още едно. Още една стена мога да направя. Така. Той ще е като нещо банка. Ще видим. Не знам, но играта нещо не е както наред, не ми харесва. И апдейта дори. Цъкам 5 пъти поне за... Holy fuck, кой ми пише? Извинете, пичове, просто... Нали знаете? Фейсбук. Фейсбука е най-гатин. Знаете ли кой искам? Да си стрия Фейсбука, да започвам с YouTube, не ми трябва и Фейсбук. Добре, мисля, че много бавно стрия така. Не знам защо играта нещо е полудяла. Тя от много години е така. Цъкам поне 500 пъти, за да сложите с тъпите купчета. Нереалните купчета и да. Дай. Така.
Ама, не, чакайте, бе, чакайте. Объркахме. Аре, аз 5 часа не мога да го намеря. И да. Пичове, това ще е от мен. Абонирайте се. Лайквайте клипа, ако ви е харесал. Ако не ви е харесал, пак го лайквайте там. Еми, да. Пръснете го, искам да го пръснете. Е така, чакайте. Където е? Къде е другото е? Къде ми изчезна кокошката? Е, тук имах някаква кокошка. Вау, как ходя нереално. Да. Нямах кокошка, имах гозичка. Латка. Искам да кажа овца. И да. Ела тук за селфи, е. Ще кача в YouTube. Ще си много известна. Ела тук. Ама не приказвайте си, ела тук, не мога да те разбера ако приказваш. Ела. Така. И да, пичуе, това ще е от мен. С моята красива овца. Да, гледай ма, точно тъй. Пръснете лайка, искам да го убиете. Сабскрайба, както винаги. Да. Абонирайте се за стрим. Пригответе се. Еми, да, пичуе това от мен и